Здравейте, отец Амбарев. Да. Тук сме за отбелязване на годишнина смъртта на... От злодейското убийство. Убийството на генерал Христо Луков. Да. Бихте ли ни казали някакво приказки за това велик българин?
Убийството на генерал Христо Луков е злодейско убийство от група комунисти, които са изпълнявали повелите на една чужда държава, тогава, когато България се намира в състояние на обявена война. Извинявайте, аз понеже не съм ще. Случват се такива работи. Това нещо записано ли пиши? Не, без микрофони. Така. По времето на Първата световна война, при пробива, при Добро поле, за което немалка заслуга имат левите земеделци и комунистите, генерал Христо Луков се оказва сам с 4 оръдия в покорените на град Кюстендил. И вилики, че неговото отечество се срумтва в прахта, че разбунтуваните не без основание български войници, отчаяни, поемат пътя към Владая и София, а сръбските войски, които са в състава на Антантата, приближават към подстъпите на Кюстендил и навлизат и ще навлезнат дълбоко в българската територия. Той си дава ясна сметка, че там ще бъде неговото лобно место. Тогава е бил майор. И майор Христо Луков вижда наблизко няколко овчаря и ги повиква. И ги моли да му подават снарядите. Като вещ артилерист, генерал Христо Луков започва да зарежда оръжията. Той е и пълнач, той е и на прицела, той е и артилеристът, който започва да обстрелва вражеските войски и опитите им да проникнат в града, за да се отворят път към София. С тези 4 оръдия генерал Христо Луков обръща в бяг, обръща не в обикновено отстъпление на напиращите сръбски войски. Обръща ги в бяг до момента, до който след няколко часа пристигат български войски, които заявяват, че вече е подписано примирие и трябва да се спрат военните действия. Командващият войските на Антантата, на сръбските войски на Антантата, не мога да се сетя как е името, сръбски полковник, пита коя е тази част, която ни оказва такава яростна съпротива, и тогава научава, че генерал Христо Луков е единствен одържал техните напъни с 4 човека овчари, които са му помагали да пълни оръдията с снаряди. Той се хваща за главата, подава ръка на генерал Христо Луков и му казва: отечеството ви няма да загине с такива войници като вас. Ето това е генерал Христо Луков, който за известно време след подписването на мирния договор, след подписването на позорният Ньойски договор, България каквото е загубила, загубила е, но генерал Христо Луков остава на разположение на войската и след време става генерал и военен министър. Като военен министър той реорганизира българската армия, макар че България тегне вердиктът по условията на Ньойският мирен договор. Въпреки всичко той е успял да реорганизира армията и да я приведе в съответният бен порядък за нов реванш, който всички българи по това време са очаквали да се случи. Естествено, този реванш настъпва след
вършенето на Добруджа и подписването на тристранният пакт. Но в онзи исторически момент генерал Христо Луков е в опозиция на правителството и той се демобилизира. Като така, виждайки, че партиите действат на България нездравословно, възлага надеждите си на патриотичната българска младеж и поставя основите на българските младежки национални региони. Това е било патриотична организация, не фашистка. Именно тази патриотична организация, на която е била идеологически мотивирана, е била онази организация, която е застанала като бараж, като стена пред идеологически заредените родоотстъпници и безотечественици, ръководени от Коминтерна, младежките групи на комунистите, Ремса и комунистическата партия, в нелегалната комунистическа партия в България. Затова генерал Христолу толкова много е мразен от комунистите. Петува в публичното пространство сега насяжданата версия, че генерал Христо Луков е бил, че е бил ксенофоб и е подкрепил преследването срещу евреите. В България преследване срещу евреите не е имало. Но България е била заставена да изпълнява своите съюзни договори, които е подписала като член на тристранния пакт, влизайки в него, и създава закона за защита на нацията, срещу който закон за защита на нацията генерал Христо Луков се е противопоставил и е сложил своят подпис като член на едно общество, което изпраща своят протест на царя, че е против депортирането на българските евреи в Германия. Така че това обвинение е фалшиво обвинение, но то се насажда, за да виси като дамоклев меч върху честта и достойнството на убитият от тях, защото двама евреи участват в убийството на генерал Христо. Не мислите ли, че им ден днешен за 70 години за сатанизирането на генерал Луков е свързано с точно с това, че той успява да овладее енергията на младежта и изтърпва, така да го кажем, килимчето на патриотичната идея? Именно това му е големият грех пред комунистите. Именно заради това днес комунистите стоят зад тези полицаи, които в момента гонят нашите младежи, които идват организирано да отдадат почет на един български герой. Да, но тук няма, не виждаме никъде, не ги допускаме. Именно казвам, че те стоят, тези комунисти днес стоят зад тази полиция, която, разбирате ли, е инструктирана да ги гони. Младежите нарушава основно конституционно тяхно право за придвижване. Защото в момента, камерата ще покаже след малко, как те са сложени в една кошара от полицията и те нямат достъп до тук. Именно като е внушено на полицията, полицейските шефове, че ще се случат ексцесии. Аз не виждам какви ексцесии биха могли да се случат. Това не е Пловдивският окръжен съд, който решава делото за Куршумджавия в Карлово. Днес ние идваме да отдадем почет към паметта на великият българин генерал Христо Луков, а не да отстояваме изконно българско право, което е засегнато в град Пловдив, на който град в град Пловдив, не в град Карлово, на който град турският посланник си позволи да изпраща ултиматуми
за да се откаже от една своя декларация, която Общинският съвет на Карлово преди няколко дни, преди около 10-15 дни, я е публикувала в своя сайт. Благодаря ви. Жив и здрав да бъдете. Въпреки всичко, аз съм тук, защото този огън не гори само за партизаните. Не гори само за жертвите, безмислено дадени през Втората световна война. Тези жертви бяха изпратени от отечественофронтовското правителство не да отстояват български интереси, а да отстояват съветските интереси. Този огън гори обаче за всички български жертви, проляли кръвта си за свободата на България и оставили си костите по прадните поля пред алтара на Отечеството. Фашизъм не е имал. Той е царски генерал. Няма как да е фашистски генерал. Той е герой от войната. Благодарение на него Кюстендил запазва и остава, се запазва в територията на България и остава в пределите. Знаете, че в края на Първата световна война Луков сам с няколко овчарчета успява да отрази атаката на които нападат Кюстендил, с два елитни техни, полка, той се трябва да си ги спира. В противен случай Кюстендил днес щеше да бъде даден от Сърбия с Ньойски договор. Какво толкова се страхува? Всъщност убийството на генерал Луков сада модела, начина, метода, по който ще бъдат избивани българските родолюбци след 9 септември. Само в периода от 9 септември до началото на декември месец са избити над 35 000 елитни български граждани. За сведение, при потушаването на Априлското въстание са избити около 30 000 жени, деца и старци. Наредбата закон, антинародния съд, от тях наречен народен, са арестувани 28630 от началото на декември 44-та до 2 април 45-та година. От тези арестувани са обвинени 11 000 приблизители, са произнесени 9550 присъди, 2730 смъртни за сравнение, в
Нюрнберг има 19 отсъдени с 12 смъртни присъди. Знаете обаче разликата между 11 000 осъдени и другите 28 000, около 17 000 души, дали са се завърнали по домовете си? Не, разбира се. Те отиват по лагери за унищожени. В България са убити повече от 350 000 българи в периода от 9 септември 44 до 10 ноември. Говорим за лагери. Си избидите директно след събитието. Които са над 80 000. За тези факти никой не говори у нас. Всички се страхуват. Иван, аз е много голям интервю с него. И след това за няма да успеят, разбира се, защото БСП е една партия приемлива на комунисти. Знаете, че със закон от 38-то народно събрание българската комунистическа партия е обявена за престъпна. Комунистическия режим е обявен за престъп. И те са наследници и приемници на една престъпна комунистична власт. Каквото и да правят, както да заблуждават народа, не могат да го забудат. Българина знае, помни и не забравя. Никога не е мъднежно повече. Генерал Христо Луков подписва онази петиция, която българската общественост подготвя. И без никакви нарушения на обществения ред. И казаха, че това вече разшли основателни и основателни причини от всякакви групи, лица. Повече от тези мероприятия, които се организират, дори не се заведе в Столична община. Но въпреки това, нито едно от тях не е прекратено, нито към него са взети такива мерки, които вземат в момента тук. Това може да покаже само едно. Явно с това, което правим в последните 10 години, сме опашили някой. И то не просто някой отделен човек или група хора, а сме оплашили една цяла клика, едно цяло съсловие от политическата мафия, което вече 70 години ни мачка и обрича на гибел нашия народ. Наследниците на убийците на генерал Христо Луков, които и днес управляват България, ги е страх от това, което правиме. Страх е българския народ да се спомня и почита своите герои. Страх е българския народ и българската младеж да следват примера своите герои. Затова сме държани тук, като затворници, около няколко кордона от тежко въоръжени полицаи. Водни уръдия. С вас са фашистите! Който се разходил днеска в София, знае, че това дори не е само тук. Около катедралата Александър Невски.
Цяла София днеска е под полицейска обсада. Явно сме толкова страшни. Но това не трябва да ни плаши. Не трябва да ни разколебава. Напротив. Това показва само едно. Че вървим по правилния път. Че това е пътя. И аз мога само да запитам. Тези, които след малко тук ще ни донесат заповедта за прекратяване на това мероприятие. Какво си мислят, когато ни забраняват да почитаме един български герой? Какво си мислят, когато ни забраняват свободно да изразяваме нашите идеи? Мислят ли си, че ще забравя генерал Христо Луков? Не! Мислят ли си, че ще се откажеме, за да ми неговите завети? Не! Мислят ли си, че ще се откажеме да бъдем борбата за спасение на нашето отечество? Не! Всички знаеме, че въпреки забраните, въпреки унижението, което са подложени в момента, това няма да им помогне. Може сега, че са като победители, но това е само временно. Защото това още повече ще ни сплоти, още повече ще ни мотивира да сме като юмрук. И този юмрук един ден да смаже тази прогнила антинационална система и да поведем България към нов път. Защото пред нас има само две посоки. Едната, която вървим в момента, ни води вече все по-бързи темпове към физическа, културна и духовна гибел на българския народ. Всички знаете статистиките, според които само след между 20 и 30 години ние ще бъдем малцинство в нашата собствена държава. Но има и друг път, който е диаметрално противоположен на този, за който време в момента. Но за да тръгнем по този път, трябва хора, млади хора, в които кипи кръвта, която е кипяла в ВТГ Христо Луков, когато си дял 4 орудия сам, защото цяла сръбска дивизия и не се е предал. Също тези млади хора, също този пълн в сърцето и непримиримост, само те могат да победят България по този друг път, който ще ни спаси. В момента очакваме тук да ни бъде донесено, да ни бъде донесена заповед от кмет Йорданка Фандъкова, с която тя забранява, всъщност не забранява, а прекратява това мероприятие. След като бъде донесена тази заповед, аз ще ви я прочета. От тук нататъка всеки е свободен да прави това, което смята за правилно и редно. Но могат да бъдат сигурни в едно. Генерал Христо Луков ще бъде почетен. Това е. Надявам се да чакате с мен и моите съратници тази заповед. Оттам нататъка
както казах, вече всеки сам срещу собствената си съвест да прецени какво да прави. Благодаря ви! Дългоочакваната заповед.
На основание писмо Еди Куеси от 15.02.2004 от директора на СДВР, с който ме информира, че е констатирано масово събиране на хора в района на площад Свети Александър Невски и улица Оборище. И че в кавички оперативни данни на СДВР част от присъстващите лица в минал период са участвали в различни правонарушения, включително по време на спортни мероприятия. Входящ номер Алабала от 15.02.2014 от директора на СДВР, с който ме информира, че е констатирано масово събиране на хора в района на площад Свети Александър Невски и улица Оборище, и че по оперативни данни на СДВР част от присъстващите лица в минал период са участвали в различни правонарушения, включително по време на спортни мероприятия. Забелязват се и лица, отговарящи на външно описание на някои от участниците в инцидентите и нарушение на обществения ред по време на протестен митинг в град Пловдив на 14.02.2014. В писмото се кара, че от посочените факти може да се направи основателен извод, че са на лице предпоставки за нарушаване на законните норми за възникване на нарушения. Чуваме ли се? Да! Всички за стандарта се наредят школи. Не, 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 не
то хората си, еми вървиме там и спадна човека да видим ли това. Yo,
Ау! Знамето! Да бе, татко! Здравейте, съратници! Искам да поздравя всеки един от вас. Вие показахте какво е да си достоен българин. Показахте какво е истинския български дух. Срещу нас се изправи цялата криминално-политическа паплъч, която докара България до днешното разорение. Въпреки това, те не успяха да ни победят. И няма да ни победят. Защото техните усилия, техните писъци, техните крясъци, това е предсмъртната им агония. Защото сифилистичният труп на тази криминално-политическа система, която унищожава народа ни десетилетия, вече се разлага. Това са последните им издихания. Бъдещето ни принадлежи. Колелото на историята се завъртя и нашето време идва. И тези, които си позволяват днес да се опитват да ни забраняват, утре ще отговарят за това нещо. Цялата криминално-политическа папуч ще бъде изправена пред съда. И същите тези полицаи, които днес спазиха нашето шествие, утре ще арестуват тях. Всичките престъпници ще отговарят за геноцида над българския народ. Защото те създадоха такива условия, че в момента смъртността на българите е сред най-високите в цял свят. Изчезваме буквално с 8 души на час. На 8-мо място сме в световните класации. Изпреварваме държави, в които се водят активни военни действия. Както каза по-рано Извезди, по два пътя пред нас. Единия, по който вървим в момента, по който е тикам народа ни от тази криминално-политическа сган, води към сигурна смърт и гибъл. Другият път е пътя на българския национализъм, на възраждането на българския дух. И всички вие сте пример за това нещо. Днес правите история. Бъдете сигурни в това. И не е далеч времето, в което няма да се говори за забрана на Луков марш. Луков марш ще е едно официално държавно честване, когато българите върнат обратно държавата си. Още веднъж ви поздравявам, защото днес удържахте една изключителна победа. И това е една от първите важни победи в битката, която ни предстои. И бъдете сигурни, че ние ще спечелим. Благодаря ви. Сега ще дам думата на един човек, който понесе тези репресии, които срещаме днеска, пусто. Който година и половина лежа в прашните и влажни килии на българските затвори и все още не е оправдан. Това е Ники Горския. Браво! Скъпи съратници, въпреки всичко, ние наистина сме тук. Тук сме, защото трябва да изпълним този завет. Заветът да опазим България от враговете. Всички ние през годините се убедихме в едно.
Нашата сила е в студяното. Врагът е много силен. Ако ние не се държиме заедно, виждате какво прави той с нас. Забранява ни да участваме в каквито да е демонстрации. Затова, от сега нататък, апелирам всички да започнат да работят само единствено за спотяване на национално мислищите в България. Ние сме длъжни да го направим. Между нас присъстват хора от различни отбори, организации и партии. Всички ние сме загърбили нашите различия. Загърбили сме ги, защото сме поставили дългът на първо място. Дългът към нашето отечество. Дългът към нашата нация. Затова дългът е чувството, което трябва да ни води от сега нататък. Дългът ни задължава да стоим заедно срещу всички тези врагове. Само когато всеки един от нас осъзнае, че дългът и обединението не е въпрос на личен избор, а е задължителна норма в нашите редици, само тогава всеки ще каже, че е поставил България над всичко. Затова нека го направим. Нека започваме да се обединяваме срещу всички тези врагове. Нека накараме нашия любим генерал Христо Луков да се гордее с нас. Защото България е над всичко. Благодаря ви. Днес тук сме се събрали не само националисти от България, за да ни подкрепят, за да изказват солидарност и за да почнат генерал Луков. Има националисти от Германия и Хърватска. Сега давам думата на нашия германски съратник. Kameradinnen und Kameraden, es ist mir eine große Ehre, heute hier in Bulgarien als deutscher Vertreter sprechen zu dürfen. Bereits letztes Jahr sprach ich hier auf dem Lukow-Marsch zu euch. Wir sind gekommen, um an General Hristov Lukow zu gedenken. Saratnici, за мен чест да говоря пред вас като германски представител. Още миналата година ми беше оказана тази чест. Днес сме се събрали да почетем генерал Луков. General Lukow war stellvertretend einer derjenigen, die von roter Hand ermordet wurden. Er war ein Vorkämpfer sowie Kämpfer einer vereinten Sache, der Befreiung Europas. Той е представител на всички онези, които бяха убити от червената ръка. Той беше визионер и поборник за общото дело, освобождението на Европа. Am 13. Februar 1943, vor genau 71 Jahren, fiel General Hristov Lukow. Ermordet von Kommunisten. Doch seine Idee, seine Taten und sein Ruhm leben weiter. Sein Kampf soll nicht umsonst gewesen sein. Und genau deshalb stehen wir heute hier, Kameraden. Sein Opfer ist unser Auftrag. Am 13. Februar 1943, genau vor 71 Jahren, General Hristov Lukow. Убит от комунисти, но неговата идея, неговите дела и неговата слава са все още живи. Неговата борба не трябва да е била на празна и точно за това сме се събрали днес тук. Неговият завет е наш дълг. Gewiss haben wir es heute nicht leichter. Der Feind, der versucht uns zu bekämpfen, ist immer noch derselbe wie vor 80 Jahren. Doch Männer wie General Hristov Lukow mahnen uns zur Tat. Със сигурност и днес не ни е лесно. Врагът, срещу който спорим, е същият, както и преди 80 години. Но мъже като генерал Христо Луков ни напомнят, че трябва да се борим. Да! Und unzählige weitere Helden, namentlich Bekannte, Unbekannte, haben gekämpft, zusammen für ein Europa der Vaterländer. Той ви пречет още знайни и незнайни герои, паднаха за една Европа на свободните отечества. Heute hier zu einem ehrenvollen Gedenken zu treffen. Wir trauern einen ehrenvollen Mann, der für eine Idee, für unsere Idee, ihr Leben gab.
Въпреки насиска от комунистически, еврейски и прочие баронетки, ние днес пак сме тук, на това воспоменание. Ние почитваме един достоен човек, който се бори с неговата, за нашата велика идея. Сега ще помоля да застанем на колене и да прочетем с минута мълчание генерал Луков. Сега ще бъде поднесен венец в памет на генерал Христо Луков. Шуми Марица, окърва ема, плаче комица, укора ема. Шуми Марица, окърва ема, плаче комица, укора ема. Което всъщност не би трябвало да е мероприятие според българските закони. Искам само да кажа едно. Всички наши врагове. Ние пак сме тук. И пак ще бъдем тук и следващата година. И по-следващата. Докато има един човек, в който ще тече българска кръв. Докато има един човек, в който се помня. Кой е Луков? Кой е Левски? Кои всички нашите предци, които изградиха и запазиха тази държава. Затова не се предавайте, не се отчаивайте, а взимайте пример от генерал Луков и се борете. Докато не има нас, ние имаме България. Да живее България! Да живее България! Благодаря ви! Добър ден, господин Нешков. Добър ден. Бихте ли се представили? Казвам се Петър Нешков. И съм водач на Софийския регион на генерал Христо Луков. Член на главното водачество на света на българските национални региони. И председател на политическа партия със на репресивната България след 9 септември 1944 година. Син съм на дъщеря и син на врагове на народа, в смисъл, че по бащина линия дядо ми е с доживот под присъда от състав на Народния съд присъден, а по майчина линия дядо ми е обявен за безследно изчезнал с предполагаема дата на смъртта 28 октомври 1944 година. И през цялото време е бил арестуван и се е намирал на третия етаж от дирекция на Народната милиция на Лъв Рос. Как е изчезнал безследно, само авторите как престъпления знаят. Потомък съм на един от седмината съдени по делото с апостола Левски. Господин Нешков, какво бихте казали за генерал Христо Луков? Генерал Христо Луков е една велика личност в историята на България. Той е като майор, завършва военното на неговото училище.
в София, след което започва служба в армията като майор през Първата световна война в край последните дни на войната, участва при защитата за град Кюстендил. Вследствие оттеглянето на войниците от фронта в подготовка на войнишкото въстание, той остава сам на фронтовата линия и срещу него настъпва една дивизия вражеска от сърби под командването на полковник Томич, една многочислена войскова единица, която той спира с няколко оръдия и с помощта на няколко овчарчета, които му помагат, носят снаряди и той обстрелва противника. Благодарение на това, на този факт, Кюстендил остава в пределите на България, защото ако сърбите го бяха превзели, е ясно, че той щеше да влезе в войския диктат, като част щеше да бъде предаден на Сърбия. Другото, което прави като министър вече на войната 34-38 година, генерал Луков превъоръжава българската армия с ново въоръжение, тактически, материално и я прави боеспособна такава, каквато е била преди Ньойския диктат. С клаузите на Ньойския договор се знае, че той забранява, намалява числеността на армията в България, лишаване от въоръжение и от боеспособност. Генерал Христо Лукас е и последния водач на Съюза на българските национални региони от октомври месец 42 до неговото убийство на 13 февруари 43 година пред Дамуно, където се намираме днес. Убиецът се казва Иван Буручев. За почуда в днешния ден неговата дъщеря, професор вече Татяна Буруджиева, е началник на кабинета на председателя на Българската социалистическа партия Сергей Станишев. Господин Нешков, мислите ли, че заради това забраниха вчера Луковия марш да се проведе? Атаките срещу Луковия марш са много сериозни, не са от вчера. В годините първо честване за генерал Луков организирах аз още в 93-та година в район Красно село в легионерския клуб долу в Сатарена. Правехме панахиди за упокойни панахиди в памет и почет делото на генерал Луков в българските храмове при тогавашните тъй наречени разколници, които не са никакви разколници, а са едни родолюбиви български свещеници, които отричат ръководството на Българската православна църква в лицето на покойния тогава лъжепатриарх Максим. В тези храмове се отслужваха за упокойни панахиди, на които присъстваха множество граждани, водачите на легиона тогава, водачи, лидери на партиите от вече сформираната демократична общност на 10 ноември 1989 година. И това нещо продължи, панахидите основно се организираха в църквата Света Успение Богородично по щат Ручин в град София. В Света София, в центъра на град София и в Петка Самарджийска на площад Медле. 2003 година при едно от честването в след отслужване на заупокойната панахида към нас се присъедини Бояна Сатър, председател тогава на Българския национален съюз,
и поведе шествие до дома на генерал Луков, с което беше сложена основата и началото на тези тъй наречени лукови маршове, които се водят от 2003 година на сетна. С всяка измината година те набираха скорост, ставаха все по-многобройни, все повече младежи се включваха в тях. Независимо от съпротивата на организации и партии, подопечни на Българската комунистическа партия в лицето на БСП, като техни наследници и правоприемници и други граждански движения, се оказва, че съпротива за провеждането на тези маршове. Тук като тази година вече нещата достигнаха един невероятен размер на съпротива и с оглед на това ние от като граждани инициатори на едно национално движение, на национална инициатива за антикомунизъм, антикомунизъм за демокрация по-точно, основно членове на Съюза на българските национални легиони, на патриотични родолюбиви организации, на политическа партия Съюз на репресираните в България след 9 септември, се опитахме да окажем една гражданска подкрепа в наше лице за провеждането на луковия марш и подадахме уведомително писмо до общината с входящи номера, всичко както е редно съгласно зона за митингите, събранията и манифестациите. Минахме съответно проверка в столична дирекция на МВР и ни беше даден един маршрут от пилоните на НДК по улица Лабин, граф Игнатиев, бульвар Васил Левски, улица Оборище, Дундуков до улица Траки 1, където е домът на генерал Луков. На събирането вчера просто научихме и бяхме спряни от столична община с заповед от кмета Фундъкова, че провеждането на митинга е забранено. Аз лично нямам тази заповед, в понеделник ще я получа, след което смятам да заведем едно дело по закона за отговорността на държавата срещу тази заповед, като я атакуваме, защото това е явно нарушение на нашите права за събирания и основни граждански права. Да, благодаря ви, господин. Всичко обаче, луковия марш вчера се проведе с водачите на Българския национален съюз и за мен събитието е наистина невероятно по своята значимост, защото то се превърна в своего рода кръстоносен поход срещу комунизма. Благодаря ви, господин Нешков. Моля, беше добро. В днешното тревожно време, когато българската нация се намира на един от най-острите завои в своята история, над нас се простира сянката на великия патриот генерал Христо Луков и иска да дадем клетва, че ще бъдем верни на България. И тази клетва ние нека повторим в стиховете на Пенчо Славейков, който е казал: Бог и България, единство от двойна плод, Бог и България на клетва ни живот. И тая клетва ние тук да дадем, за нея да живеем, за нея да умрем. Чест е всеки да бъде верен на клетвата си и да остане до край български патриот. Искам да припомня думите на македонския просветител, на българския просветител в Македония, Йордан Хаджи Джинот, Константинов Хаджинот, който е казал:
първо се роди българин, а след това човек. Ние сме такива и затова България ще пребъде. Да бъде вечна България. Благодаря. В името на народа. Главният щаб на Народоосвободителната въстаническа армия осъжда генерал Кирил Дамев Лазаров, комендант на столичния гарнизон, агент номер едно на хитлеристите в България, водач на младежката фашистска организация Национални легиони, поборник за изпращането на български войски на източния фронт, на смърт чрез разстрел. Присъдата да бъде изпълнена от бойната група със специално предназначение. Вън фашистските окупатори от България. Смърт на фашизма, свобода на народа. Главен щаб на НОВА. Има ли въпроси? Трябва да изменим маршрут. Център е блокиран. До докторската градина остава същия. Изтегляне по втория вариант. Повтарям. Изпълнители Пантер и Искра. Близка охрана ни е Сандро. Рачето и графа при ректората. Аз пак съм в резерва. Ще дойде и твой ред. Не бързай. Минавай. Какво има? Някакъв офицер. Mm-hmm. Извинете, пречим ли? Може не, защо? Утре отиваме ли? Както наредят. Слезе надолу. Добър ден. Добър ден. Какво обичате? Търсим господин генерала. Един момент. Кирчо, тебе търсят. Какво има? Господин генерал, изпращаме полковник Щарбанов. Носи ви писмо. Дайте. В името на народа, осъден сте на смърт.
Аз ли бе? Изчезвай. Няма да мърдаш от тук. И никакъв звук. Ясно ли е? Тъй верно.